Здравейте, приятели на астрологията! За мен е голяма радост да ви представя днес новото видео в YouTube канала Храма на Урания, посветено на връзките между класическата философия и астрологията. Информацията в него е събирана в продължение на години и представя различни философски теории в опит да обяснят астрологични концепции. Ако имате въпроси по съдържанието, може да ги задавате на момента. Видеото е организирано като YouTube премиера и аз ще имам възможност да отговоря в реално време. Приятно гледане! Видеото е изградено върху следната теза, че елинистичната астрология носи своя собствена, оригинална метафизика, един цялостен възглед за битието, който може да бъде изречен на два езика. Единия с философски понятия, а другия с позициите на планетите в небето. Елинистичната астрология сама по себе си не е приложна философия. Тя не е набор от вярвания, върху които някой по-късно е налепил гръцки идеи, за да им придаде достоинство. Астрологията не е дори синтез с философията. Тя съдържа своя собствена оригинална метафизика, цялостен възглед за това как е устроено битието, който може да бъде изразен с думите на Платон, на Аристотел, на стоиците, но не се изчерпва само с тях. Това е заключение, до което достига един от най-задълбочените изследователи на елинистичните текстове, Робърт Шмидт. През следващите минути ще ви покажа защо той е прав. Нито астрологията е изградена единствено върху философията, нито философията е залепена върху астрологията. Става въпрос за една и съща метафизика, която говори на два езика. Единия с философски понятия, а другия с астрологични понятия. Спрете за момент и си представете, че излизате навън в ясна нощ, далеч от светлините на града. Вдигнете глава. Какво ще видите всъщност? Точки светлина на небето? Газови кълба на милиарди километри от Земята? Или гледате нещо, което ви гледа обратно? Днес почти всички свързват астрологията с митологията. Разкази за богове, съзвездия, герои превърнати в звезди. Има дори цяло направление – астромитология, което е възникнало в наши дни, смесвайки вавилонски и гръцки митове с астрологични понятия. Звучи интересно, но ако отворите елинистичните текстове в оригинал, там откъдето започва западната астрология, ще откриете нещо неочаквано. Там митологията отсъства. Вместо нея, на всяка крачка срещате философия. Понятия от Платон, дефиниции от Аристотел, етика от стоиците. Не само митологията е сестра на астрологията. Третата сестра е философията. Те са родени в една епоха, растат заедно столетия наред и говорят за едно и също – реда на космоса и мястото на човека в него. Но бъдете спокойни. Днес няма да конструирам нова синтетична система като астрофилософия, например. Няма нужда. Връзката между двете съществува отдавна. Записана е и ни чака да я открием в много древни текстове. Ще ви преведа по 6 моста между класическата философия и традиционната астрология. 6 места, където бреговете им се докосват. И по пътя ще получите отговори на въпроси, които може би никога не сте си задавали. Защо съвпадат изобщо нея аспект? Как един знак осиновява планета? Какво общо има Зарът, хвърлен в шлем от Омировите войни, с вашия хороскоп? И защо хороскопът на света започва с изгрева на една звезда над разлива на река Нил в Египет? Ако останете до края, ви обещавам, че никога повече няма да гледате астрологията по същия начин. Около 360 година преди новата ера, Платон пише диалога Тимей. В него говори Тимей, мъж от Южна Италия, посветен в астрономията. И той разказва как е създаден светът. Творецът, когото Платон нарича Демиург, на старогръцки Демиургос, буквално майстор за наячия, създава космоса като свое подобие. Чуйте как го описва Тимей. Най-красивото от всичко сътворено, направено така,
че всички неща да са добри и по възможност да няма нищо лошо. И после идва изречението, върху което стои всичко останало в това видео. Светът е живо същество, казва Тимей. Същество, което има разум и душа. Единно, видимо, обхващащо в себе си всички живи, сродни нему по природа същества. По-късните коментатори на Платон ще го нарекат космическото животно. Не механизъм на небето, не красив декор сред звездите, а жив организъм. За да бъде светът видим, демиургът влага в него огън. За да бъде осезаем, добавя земя. А между тях поставя въздуха и водата, като връзки, които спояват всичко в едно цяло. Запомнете това. Четирите елемента не са четири отделни вещества, разхвърляни из Вселената. Те са тъканта на едно единствено живо цяло. Затова, когато една звезда или планета въздейства върху климата, тя въздейства и върху народите, и върху отделния човек, и върху започването на неговите дела. Всичко е изтъкано от същата материя и всичко е свързано. Но най-интересното за нас, астролозите, е как демиургът създава душата на този жив свят. Платон казва, че той смесва две същности. Първата е наречена същото, тъждественото, на старогръцки тотаутон. Това е принципът на постоянството, на единството, на онова, което винаги остава същото спрямо себе си. Второто е другото, различното, то етерон. Принципът на различието, на противоположностите, на промяната и разнообразието. От тези две същности и е от една трета смесена от двете, демиургът изгражда световната душа. И сега внимавайте, защото тук философията изведнъж става астрономия. Демиургът оформя душата като два кръга, наложени един върху друг, както казва Тимей, на кръст със съвпадащ център, подобно на буквата Хикс. Външният кръг е движението на същото, вътрешният кръг е движението на другото. И те се въртят в противоположни посоки. Но какво е това? Всеки астролог го познава. Външният кръг, кръгът на същото, е небесният екватор и дневното движение на небето. Цялата небесна сфера прави пълно завъртане за 24 часа. Всяка звезда, всяка планета изгрява на изток, кулминира в най-високата си точка, залязва на запад, пада към дъното на небето под земята и отново се издига. 360 градуса за едно денонощие. 1 градус на всеки 4 минути. Това е тъй нареченото примарно движение, най-бързото движение в астрологията, неумолимо и еднакво за всичко на небето. Той изразява постоянство и тъждественост. А вътрешния кръг, него демиургът разделя на 7 неравни кръга, поместени един в друг, движещи се с различни скорости в обратната посока на външния кръг. Това е еклиптиката, поясът на зодиака, по който пътуват 7-те планети – Луната, Меркурий, Венера, Слънцето, Марс, Юпитер и Сатурн. Гърците ги наричат странстващи звезди, от глагола планео, бродя, скитам. Оттам идва и думата планета. 7 скитника, всеки със своята скорост, всеки със своя път. Това изразява различието и разнообразието. Но замислете се какво ни казва Платон. Небесният екватор и еклиптиката, двата фундаментални кръга на цялата астрология, не са просто траектории на небесните тела. Те са анатомията на световната душа. Самата пресечна точка на двата кръга. Там, където екваторът среща еклиптиката, това са точките на равноденствията. Едната от тях е пролетната точка, нулевия градус на Овена, началото на тропическия зодиак. Мястото, където двата космически принципа се докосват. Когато астрологът построява хороскопа, той чертае, без може би да го осъзнава, диаграма на душата на света в мига на раждането. Ние се раждаме в същия този свят, затова тази диаграма остава отпечатък върху нас за цял живот. И още нещо. Демиургът поглежда творението си, което по думите на Тимей се движи и живее, и решава да го направи вечно, доколкото е възможно. Как? Чрез вечното движение на небето. Именно това движение поражда времето.
деня и нощта, месеците, годините. Платон го изрича с една от най-красивите фрази в цялата антична литература. Той казва, че времето е движещото се подобие на вечността. А планетите, когато всички планети, които трябвало заедно да създадат времето, били поставени в подходящо за всяка от тях движение, станали живи тела, свързани с одушевени връзки. Живи тела. Планетите не са скали или газови гиганти, влачени по своите орбити. Те са живият часовник на космоса, органите, чрез които вечността се превежда във времето. И всички живи същества, добавят имей, се учили от кръговрата на същото и другото. Толкова буквално ли да го разбираме? Аристотел смята, че да. В трактата за душата, книга първа, той критикува своя учител Платон точно за това, че отъждествява душата на космоса с неговото движение. Можете да спорите с Платон, казва Аристотел, но не можете да го изтълкувате другояче. За автора на Антимей, движението на небето е самата динамика на световната душа. А сега направете последната крачка с мен. Ако небето е видимата душа на света, тогава какво е движението на небето? То е нейният жест, нейният говор, нейният език, начина по който тази душа изразява себе си и известява какво предстои. Знаци и знамения, изписани не с думи, а с изгреви, съвпади и фази. Точно това твърди астрологията от почти 3000 години насам, че движението на небето определя и известява живота на Земята. Оказва се, че същото твърди и бащата на класическата философия. Така излиза, че тезата на астрологията всъщност е космологията на Платон. Платон го изрича с понятия, а небето го изрича с планети, много преди Платон да се роди. Щом светът е живо същество, както казва Платон, то той има и раждане. А всичко, което се ражда, има момент на раждането си. И щом има такъв момент, значи има и хороскоп. Древните наистина са ни оставили хороскоп за раждането на космоса. Нарича се тема Мунди. Хороскопът на света. Картата на сътворението. Юлиус Фирмикус Матернус, римски аристократ и астролог от IV век, я описва в началото на трета книга на своя монументален труд Матесис. И той е пределно точен откъде я има. Тази карта е предадена от Хермес Трисмегист, трижди великия, легендарния учител на астролозите, а след него на Нешепсо и Петосирис, цари и жреца, чието недостигнали до нас книги се уважават в цялата елинистична традиция. Верига от учител към ученик, която води назад до египетските мистерии. Но Фирмикус добавя нещо, което трябва да чуете внимателно. Този хороскоп, казва той, не представя действителното раждане на света. Той е учебен модел, създаден от древните мъдреци като пример, който астролозите да следват. Разбирате ли какво означава това? Тема Мунди е първият учебник по астрология. Мандалата на занаята на астролога. Схемата, в която е кодирана логиката на цялата система, така както дървото на живота кодира логиката на кабалата. Който я разбере, вече няма нужда да помни правилата на изуст. Той ще знае всичко. Ето я картата на тема Мунди. Асцендентът е на 15 градус в Рак и на същия градус изгрява Луната. Слънцето е на 15 градус в Лъв, Меркурий на 15 градус в Дева, Венера на 15 градус в Везни, Марс на 15 градус в Скорпион, Юпитер на 15 градус в Стрелец, а Сатурн на 15 градус в Козирог. Всяка планета точно в средата на знака. Всяка планета у дома си. Първият въпрос, който всеки си задава: защо Рак? Защо светът не започва с асцендент Овен, първият знак на зодиака? Отговорът на този въпрос е скрит някъде в Египет. Момента, с който тема Мунди започва, е синхронизиран с египетската нова година и с хилиакалното изгряване на звездата Сириус, най-ярката звезда на нощното небе, която египтяните наричат Собдет. Хилиакалното изгряване на звездата означава първото й появяване на източния хоризонт, малко преди изгрев Слънце, след като в продължение на известно време тя е била скрита под слънчевите лъчи. Това се случва веднъж в годината и възвестява разлива на могъщия Нил, събитието, от което зависи целият египетски живот. А когато Сириус изгрява хилиакално над Египет, Слънцето се намира в знака Лъв.
И понеже звездата се вижда само в предизгредния сумрак на източния хоризонт, там стои знака Рак. Ето защо света се ражда с Рак на асцендента и Слънце в знака Лъв. Египетската астротеология вярва, че хелиакалният изгрев е прераждането на звездата, а със звездите се прераждат и душите, вплетени в тях. Няма по-подходящ момент за раждането на света от този. Има и по-дълбока причина. Началото не е действие. Началото е раждане. Овенът е избухващата енергия на пролетта, но преди тя да избухне, енергията трябва да има отроба, семе и вода. Ракът е водният знак на Луната, на майката на океана, от който излиза всичко живо. Затова той е на асцендента, на мястото, на тялото и раждането на света. А овенът, погледнете още веднъж картата. Той се пада в 10-тия дом, в средата на небето, на зенита, мястото на кулминацията на върховната изява. Действието не е началото, действието е върха на изявата, в 10-ти дом. Сега погледнете двете светила, едно до друго, в сърцето на лятото. Слънцето е в Лъв, знака на горешниците. Луната е в Рак, знака на раждането. Древните ги наричат царят и царицата, а владетелите на всичко. И ако сте слушали внимателно първия мост, ще ви е лесно да разберете. Слънцето, постоянното, неизменното, винаги еднакво, е мъжкият принцип на същото на Платон. Луната, която всяка нощ е различна, която расте и намалява, а в последствие изчезва, това е женският принцип на другото. Двата противоположни принципа на полярността, от които Демиургът смесва световната душа, стоят въплатени в двете светила, едно до друго в момента на сътворението. Хороскопът на света е диаграма от Тимей, нарисувана с знаци и планети. Останалите 5 планети се нареждат от светилата навън по реда на своята скорост. Меркурий, най-близкият сред светилата, заема следващия знак Дева. Венера, следваща по скорост, заема Везни. Марс, Скорпион, Юпитер, Стрелец и най-бавният, най-далечният, най-студеният Сатурн заема Козирога, знака на зимното слънцестоене, точно срещу лятото на светилата. От светлина към тъмнина, от топлина към студ, от центъра към границата на космоса. А как всяка планета получава втория си знак? Тук традицията пази една прекрасна легенда, съхранена в гръцки сборник, стъпил върху персийски извори. Легендата разказва, че след сътворението Демиургът привежда света в движение. Неподвижната, съвършена карта оживява. Слънцето тръгва от Лъва напред към Девата. И Меркурий, малък и уязвим, усеща приближаващата палеща топлина на Слънцето. Той не може да я понесе и бяга. Бяга колкото е възможно по-далеч. И скача назад, към знака Близнаци. Точно от другата страна на светилата, в огледална позиция спрямо знака Дева. След него Венера бяга в Телец, Марс в Овен, Юпитер в Риби, а на Сатурн остава Водолеят. Преганете зодиака по уста между Рак и Лъв и ще видите чудото. Двете половини са съвършенно огледални. Всяка планета владее два знака на равни разстояния от двете светила. Меркурий владее Дева и Близнаци. Венера – Везни и Телец. Марс – Скорпион и Овен. Юпитер – Стрелец и Риби. Сатурн – Козирог и Водолей. Вселената е построена като огледало и в центъра на огледалото стоят светилата. Това огледало не е само красива приказка. То е вградено в геометрията на небето. Знаците, разположени симетрично спрямо оста на слънцестоенията, имат еднаква продължителност на деня и нощта. Когато Слънцето е на 15 градус на Телеца, то изпраща към Земята точно толкова светлина, колкото и от 15 градус на Лъва. И продължителността на деня в тези два дни е една и съща. Древните наричат тази двойка антисции, равни по светлина. Планетите, застанали на такива огледални градуси, са свързани чрез скрит съвпад помежду си. Невидими за повърхностния прочит, но действащ съвпад под повърхността. Затова някои автори наричат антисциите втора карта и те не са една екзотична добавка, а продължение на огледалото на сътворението. Но зад мита и зад геометрията стои още по-дълбок пласт – качественият. Античната физика познава 4 първични качества – топло, студено, влажно и сухо.
Всяка планета носи свои качества и знаците, които тя владее, споделят тези качества. Марс е горещ и сух, владее Овена и Скорпиона, знаците на борбата и разсичането. Сатурн е студен и сух, владее Козирога и Водолея, знаците на границата, структурата и реда. Венера е влажна, свързваща и владееща знаците на плодородието и хармонията. Стигаме до понятието ойкеосис или осиновяване. Нарочно използвам тази дума, защото не я използват и елинистичните астролози. Връзката между знак и планета те наричат точно така – ойкеосис. Коренът е думата ойкос или дом, домакинство. Ойкеосис означава да въведеш нещо чуждо в своя дом и да го направиш свое. Средновековните латински преводачи превдават тази дума съвършенно точно, като фамилиаризация, приемане в семейството. Значи знакът осиновява планетата. И тук трябва да разчистим едно недоразумение, което трови модерната астрология. Днес всички казват Сатурн управлява Козирог, Марс владее Овен. Сякаш планетата е господар над знак. В елинистичното мислене обаче това е невъзможно. Знакът е категория от по-висш порядък, по-високо в небето от планетите. Така че една планета не може да властва над знака, така както осиновения син не става господар на баща си. Гръцкият термин за владетел на знака е ойкодектор, стопанин, иконом на имението. Планетата поема отговорност за делата на знака. Тя го представлява, урежда работите му, действа от негово име и затова има власт над другите планети, които гостуват в този знак. Но над самия знак никога. В античния свят осиновяването е свещена връзка. Осиновеното дете носи името на рода, наследява имота, продължава линията. Такава е и връзката на планетата с нейния знак. Затова, казва Фирмикус, планета в собствения си знак е като човек в собствената си къща. Каквото пожелае да бъде направено, ще бъде направено. А планетата в срещуположния знак, в заточение, е изгнаник в чужда земя, без ресурси, без права, в дома на своя противник. Ибн Езра, великият средновековен астролог, го казва с едно изречение. Планета в заточение е като човек, който се бие със себе си. А сега обещаният философски удар. Думата ойкеосис не е измислена от астролозите. Тя е централното понятие на стоическата етика. За стоиците ойкеосис, приемането на чуждото като свое, е смисълът на човешкия живот. Хиерокъл, стоикът, описва човека като център на множество концентрични кръгове. Първият кръг е собственото ти тяло. После, в следващия кръг са членовете на семейството ти. После са приятелите, после са гражданите и сънародниците. И най-външният кръг – цялото човечество. Задачата на живота, казват стоиците, е да притеглиш кръговете навътре, да се грижиш за чуждото дете като за свое, да приемеш далечния като близък. Знаете това чувство. Вземате си куче и след месец то вече не е някакво куче, а член на семейството, който променя навиците ви, деня ви и самите вас. Ражда ви се дете, идва нов колега и света ви се пренарежда. Всяко истинско приемане ни променя и разширява. Погледнете отново тема Мунди. Знаците осиновяват планетите, приемат чуждото като свое, дават му дом, име и задачи и получават в замяна неговите качества. Космосът практикува ойкеосис от момента на сътворението. Зодиакът е изпълнил етиката на стоиците, много преди те самите да я формулират в творбите си. И екзалтациите, втората степен на достоинство, също произлизат от хороскопа на света. Погледнете къде се издигат планетите. Слънцето екзалтира в Овен. А къде е Овена в тема Мунди? На средата на небето, на зенита. Царят се издига на най-високото място. Юпитер екзалтира в Рака, асцендента на света, мястото на раждането. Благодетелят застава като акушер на живота. Сатурн екзалтира във Везни, дъното на картата, основата. Тежестта отива там, където се носят основите. Марс е в Козирог, на западния ъгъл. Луната в Телец, Венера в Риби. И вижте закономерността, отбелязана още от Порфирий в коментарите му. Всяка дневна планета се издига в знак, който гледа собствения й знак с тригон. Всяка нощна планета се издига в знак,
конфигуриран със собствения й посредством секстил. Само Меркурий, изтощен от вечната си близост до Слънцето, което го изгаря и никога не го допуска надалеч, му стига да екзалтира в собствения си дом – Дева. Системата се сглобява сама и нищо в нея не е случайно. Затова Фирмикус пише изречението, което всеки традиционен астролог би трябвало да знае. Нищо в индивидуалните карти на хората не бива да изглежда различно от хороскопа на Вселената. Човекът е малка Вселена, микрокосмос. И колкото повече планети в нечий хороскоп стоят в собствените си домове и екзалтации, колкото повече една рождена карта прилича на картата на сътворението, толкова по-близо е този живот до божествения образец. Стоиците го нарекоха ойкеосис и го обявиха за цел на живота. Зодиакът го направи още в мига на сътворението. Слизаме от небето, защото под съвършените кръгове на Платон и под огледалната симетрия на тема Мунди лежи един материален свят, който съвсем не е съвършен. Нашият. Аристотел му посвещава цял трактат. Нарича се за възникването и загиването. На старогръцки Перигенесис кай Фторас. Тезата му е сурова и напълно вярна. Всичко в земния свят се ражда, расте, достига зрялост, запада и умира. Защо? Защото земният свят е изтъкан от четирите елемента – огън, въздух, вода и земя. А тези елементи не са вечни. Всеки от тях е смес от две качества – топло или студено, влажно или сухо. Огънят е топъл и сух, въздухът топъл и влажен, водата студена и влажна, а земята студена и суха. И понеже съседните елементи споделят по едно качество, те непрекъснато преливат един в друг. Водата се изпарява във въздух, въздухът се сгъстява в дъжд, огънят става пепел. Материята на този свят е в постоянна трансформация и затова нищо съставено от нея не може да остане същото. Тленността не е дефект на света, тя е неговата физика. Гърците имат дума за този върховен ред, който стои над всичко. Таксис. Редът, устройството, свързан с логос, разума и закона на космоса. Таксис не се занимава с отделния човек. Той действа на макро ниво. Определя законите на природата, посоката на времето, което тече само напред и самия принцип на възникването и загиването. Никой не преговаря с Таксис. Той е рамката, в която се случва всичко останало. А сега вдигнете очи към небето и потърсете там закона за възникването и загиването. Има едно небесно тяло, което го изразява пред очите ни. Всеки месец, без изключение. Това е Луната. Тя се ражда като тънък сърп, расте, достига пълнота, започва да намалява и изчезва в мрака, за да се роди отново. Фазите на Луната са възникването и загиването, станали видими. Затова древните я приемат за изразителя на целия тленен свят. И затова те наричат нашия свят с едно от най-поетичните имена в цялата традиция – подлунното. Светът под Луната. Светът, който диша в нейния ритъм. Самото начало на тази мисловна традиция, преди Сократ, преди Платон, преди Аристотел, стои един от най-първите философи бродили на този свят – Анаксимандър от Милет, който заедно с Питагор е ученик на Талес. От него оцеляло много малко. Малко, но особено ценно едно изречение, запазено у Симплиции. Това изречение вече 2500 години буди възхищението на философи, историци и лингвисти и се смята за едно от най-мистичните постижения на гръцката мисъл. Чуйте го. По силата на правдата, всички неща се връщат към това, от което са възникнали, защото поради своята нечестивост следва да дадат удовлетворение и изкупление, всяко по реда на времето. Всяко по реда на времето, казва той. Запомнете тези думи. Ще се върнем към тях в края на пътя и тогава ще ги чуете другояче. Но нека проследим елементите до край, защото те не спират до камъните и облаците. Те слизат в човешкото тяло. Хипократ, бащата на медицината, пръв предполага, че характерът и здравето на човека зависят от баланса на четирите течности. Това са така наречените хумори. Кръв, флегма, жълта жлъчка и черна жлъчка. Гален, легендарният лекар на императори, разгръща това в цялостна система. Всяка течност носи качества на един елемент. И преобладаването на една от тях определя онова, което наричаме темперамент. Самата дума е латинска темпераре, значи смесвам в правилната пропорция. Гръцката дума е още по-точна красис или смес.
Темпераментът е личната ви смес от стихиите. Топло и сухо, жълтата жлъчка, огънят, холерикът, воля, амбиция, водачество и нетърпение, което пари. Топло и влажно, кръвта, въздухът, сангвиникът, общителен, слънчев, ентусиазиран, но много разпилен. Студено и влажно, флегмата, водата, флегматикът спокоен, търпелив, дълбок, слушател, но му трябва време за да запали. Студено и сухо, черната жлъчка, земята, меланхоликът, съвестен, прецизен, чувствителен, взискателен, най-вече към себе си. Четирите стихии на космоса, проявени като 4 начина да бъдеш човек. Тук Аристотел би обяснил и защо действат така. Неговите дефиниции на качествата са по-дълбоки от това, което знаем в учебниците. Топлото, казва той, не просто грее, то разрежда и пречиства, отделя същото от другото. Студеното не е липса на топлина, то е активна сила, която сгъстява и споява. Влажното е безформено и лесно приема външни форми. Сухото държи собствената си форма, но лесно се чупи. Сега препрочетете темпераментите с тези очи и ще видите механизмът за всяка черта от човек. Защо холерикът разсича? Защо меланхоликът постоянства? Защо сангвиникът се сдружава? И защо флегматикът обгръща? Модерната психология изостави тази теория и разглобия на измерения и скали. Но традиционната астрология я пази по една проста причина. Тя работи. Когато анализираме рождената карта, можем да изчислим темперамента на родения. За целта гледаме знака на асцендента, който показва тялото и най-видимите качества. Планетите в първи дом, знака на владетеля на асцендента, знака и фазата на луната, сезона на раждането. Ако съберем всички тези качества, които всеки един от факторите носи, топлото срещу студеното, влажното срещу сухото, ще разберем коя смес преобладава у човек. Резултата разказва за маниерите, реакциите, дори стойката на човек, слабите места в здравето му и това на къде ще поеме, когато живота му предложи два пътя. Птолемей отива и по-далеч. Според него темпераментът е вашия вътрешен климат и както прекомерната жега на един регион се лекува с влажен вятър, така излишъкът в темперамента се уравновесява, когато го познаваш добре. Аристотел записа физиката на тления свят с понятия. Луната пише същата тази физика всяка нощ на небето посредством фазите си. А вашия темперамент я носи, записана в тялото ви. Имаме сцената, подлунния свят. Имаме действащите лица, 7-те планети. Остава въпроса, как планетите общуват помежду си. Съвременният отговор е геометричен. Аспектът е ъгъл. 120 градуса значи тригон. 90 градуса – квадрат. Енергиите се смесват хармонично или дисхармонично. Толкова. Но чуйте самата дума аспект. Тя е от латинското аспектус – гледане, поглед. И ако отворите елинистичните текстове, ще откриете, че целият технически речник, свързан с аспектите, е изграден от глаголи за зрение. Планетата гледа друга планета, вглежда се в нея, съзерцава я, инспектира я, хвърля и лошо око или в другия регистър свидетелства за нея, дава показания за нея. А показания, знаете, се дават за нещо, което вече си видял, на което си станал свидетел, очевидец. Гръцкият глагол за това е епимарторео. Това е същия корен на думата мъченик. Онзи, който свидетелства за видяното, сцената на всичко. Това не е една поетична украса, а работеща физика. Защото древните са имали цялостна теория за това какво е виждането и доктрина за аспектите, построена върху нея. В предсократовата натурфилософия окото не е пасивен приемник. Алкмеон от Кротон, питагорейците и най-вече Емпедокъл учат, че окото съдържа вътрешен огън. Емпедокъл го описва като малък фенер, пламък, обгърнат от прозрачни слоеве вода и въздух, които го пазят и насочват. Нещо като лещи. Когато гледате нещо внимателно, когато се вглеждате, от окото ви излиза лъч светлина, праволинеен, насочен, търсещ. Това е активната страна на зрението.
и от нея по-късно израства цялата емисионно-оптична теория, която Евклид ще геометризира в своята оптика, а Птолемей ще доразвие. Но има и втора страна. Всяко тяло в света непрекъснато излъчва във всички посоки от себе си фини потоци, които носят неговите цветове и неговата природа. Гърците ги наричат апороя, поток от светлина, отлив от светлина или с други думи светлинна дира. Светът оставя диря след себе си, невидима, но реална. От тази идея израства друга велика теория – интромисионната, при която образите на нещата влизат в окото. А Емпедокъл съединява и двете. Виждането, казва той, се ражда само когато двата потока се срещнат. Лъчът, излизащ от окото на гледащия, и дирията, която изтича от тялото на гледания. Затова в пълен мрак не виждате, макар окото ви да гледа, няма среда от светлина, върху която да попадне лъча от очите. Виждането е контакт, физическа среща на две светлини. Платон влага същата картина в Тимей. Вътрешният огън на окото се слива с дневната светлина в едно сродно тяло и по него движенията на видимото стигат до душата. Дори зрението, оказва се, е създадено в диалога за сътворението. Сега пренесете всичко това на небето и доктрината за аспектите се сглобява сама пред очите ви. Първо, аспектите се носят от знаците, не от градусите. Два знака или се виждат, или не. Ракът вижда телеца и девата чрез секстил, овена и везните чрез квадрат, рибите и скорпиона с тригон, а козирога чрез опозиция. 7 знака, 4 вида погледи, 4 вида аспекти. И всяка планета в рак вижда всяка планета в тези знаци, независимо от конкретните градуси, в които се намират. Планета в първия градус на Овен и планета в 29-я градус на Близнаците все са в секстил. А планета в първия градус на Овен и планета в 29-я градус на Телеца, макар помежду им да има 58 градуса, нямат нищо, защото съседните знаци не се виждат. Границата на знака е една истинска граница. Затова в оригиналната елимистична система аспектите нямат орбиси, а са валидни в рамките на знака. Откъде тогава идват орбисите, с които днес всички работят? От едно объркване. В елинистичните текстове съществуват две напълно отделни учения, които винаги се поместват в различни глави. Едното е доктрината за аспектите, езикът на виждането. Другото е доктрината за приляганията и отделенията на Луната, която като най-бързо движещото се тяло на небето физически догонва планетите. Там градусите и интервалите са важни, защото мерят близост на телата, невидимостта между знаците. Когато текстовете минат през арабски и латински преводи, двата речника обаче се смесват. Интервалите на лунните прилягания се пренасят върху аспектите и се ражда орбисът. Понятие, което оригиналната система никога не е познавала. Второ, кои знаци не се виждат? Съседните и съседните на срещуположния знак. Спрямо рак това са близнаци, лъв, стрелец и водолей. Гърците имат дума и за това. Тези знаци са отвърнати, в аверсия, неспособни да се съзрат. И логиката тук е безупречна. Тригонът свързва знаци от един елемент, квадратът знаци от една модалност, секстилът знаци от една полярност, а опозицията двата края на една ос, лице срещу лице. Отвърнатите знаци не споделят нищо, нито елемент, нито модалност, нито управител, нито полярност. Нямат общ език, там няма поглед, няма връзка. Затова традицията изобщо не познава минорните аспекти полусекстил и куинконс. Те не са слаби аспекти. Те изобщо не съществуват. Те са слепота. Трето, и това всъщност е сърцевината. Аспектите не са симетрични. Помните ли двата потока светлина на Емпедокъл? Лъча от окото и дирата от тялото. Точно те стават двата вида аспект. Когато по-бързата планета е по-назад по реда на знаците и гледа напред към по-бавната, това е десният аспект. Активният лъч на гледането, търсещ, съзерцаващ, вторачен, силен. Луната във Водолей гледа напред към Меркурий в Близнаци чрез десен тригон. Когато обаче по-бързата планета вече е отминала напред и оставила по-бавната зад себе си, тя хвърля лъч назад. Това е левият аспект, пасивната светлинна диря, изтичаща от тялото. Меркурий в Близнаци оставя дирята си назад към Марс във Водолей. Изключва ляв тригон с него. Традицията нарича тези леви аспекти свидетелстване. Планетата е отминала, но продължава да предава природата си на онзи, който е видяла, посредством свидетелство или показания.
И тълкованията на тези два вида аспекти са различни. Приема се, че десният квадрат и левият квадрат не са едно и също. Защото при десен квадрат едната планета доминира другата, а при ляв не. От това следва практическата мъдрост, която модерната астрология е загубила. С добротворците, Юпитер и Венера, търсете десните аспекти. Да, дори десният квадрат от Юпитер носи полза и развитие. А с злотворците, Сатурн и Марс, предпочитайте хармонични конфигурации, секстил и тригон. Но без илюзии. Тригонът от злотворец не става добър. Той става по-мек, по-малко остър. Злотворен, но владян. Ето защо древните биха казали нещо, което днес звучи като ерес. Квадратът от Юпитер често е по-добър от тригон с Сатурн. Как е възможно това? Заради най-красивото обяснение в цялата аспектна теория. Гледащата планета не смесва природата си с гледаната. Тя подбира и засвидетелства. Злотворецът, когато гледа, вижда само недостатъците, само слабите места, само онова, което отговаря на собствената му природа. Като строг инспектор, който в цялата къща забелязва единствено пукнатините. А добротворецът гледа с обич и като всеки влюбен е сляп за грешките. Той вижда само доброто и точно него извиква на живот. Аспектът е поглед, който извайва. Ние ставаме такива, каквито ни виждат. Две думи и за особените случаи. Опозицията е единственият двоен аспект. Две планети се гледат лице в лице от двата края на небето. Всяка едновременно гледа и е гледана. Затова опозицията носи сблъсък, но и странно допълване. Индийската традиция дори я смята за най-силния аспект. Лъчът, който удря челно с пълна сила и не се разсейва. А съвпадат изобщо не е аспект. Планетите в един знак не се виждат. Невъзможно е да гледаш онзи, който стои в собствените ти очи. Тези планети присъстват заедно, стоят заедно. Те смесват природата си в едно, както две светлини слети в общ пламък. Затова традицията описва съвпада с езика на смесването, а всички аспекти с езика на погледа. И накрая, отговорът на въпроса, който поставих отворен още на първия мост. Кое е най-тежкото положение на планета в хороскопа? Не е квадратът, не е опозицията. Фирмикус е категоричен. По-лошо от опозицията е отвърнатостта. Защото дори в най-жестокия сблъсък има поглед, има контакт и обмен. В отвърнатостта няма нищо. И най-страшният случай е, когато владетелят на асцендента не вижда самия асцендент. Асцендентът на родения, тялото, началото, самата поява на човека на света. Владетелят му е неговия настойник. Ако настойникът е в отвърнат знак, той е сляп за повереника си. Не може да му предаде качествата си. Асцендент в Риби, с Юпитер в Овен, Водолей, Лъв или Везни е пример за това. И родението става без Юпитеровата вяра, широта и закрила, които по право са негови. С квадрат или опозиция планетата пак дава своето, макар и през изпитания. Без видимост не дава нищо. И душата, казват древните, остава непълна. Емпедокъл обяснява виждането посредством два лъча. Хороскопът го казва с аспекти. И в двата случая истината е една. Да виждаш означава да оформяш и повлияваш. До сега гледахме небето хоризонтално, планета към планета, знак по знак. Време е да го погледнем вертикално, защото древния космос е стълба. Подредете 7 планети по скоростта им, от най-бавната към най-бързата. Сатурн, Юпитер, Марс, Слънце, Венера, Меркурий, Луна. Това е халдейският ред. И за древните той е вертикална карта на самата дълбочина на космоса. Сатурн, който изминава зодиака за 29 години, е най-далечният. Страж на границата с неподвижните звезди. Самата вечност. Луната, която прелита кръга за 27 дни, е най-близката. Пазача на границата между небето и земния свят. Всичко, което слиза от вечността към нас, минава по тази стълба. Стъпало по стъпало. И този ред не е абстракция, заровена в старите книги. Вие го изговаряте всяка сутрин. Първият час на всеки ден принадлежи на една планета, а следващите часове се редуват по халдейския ред. И планетата на първия час дава името на деня. Dies Solis, денят на Слънцето, неделя. Dies Lunae, понеделник, денят на Луната. Вторник, ден на Марс, сряда на Меркурий, четвъртък на Юпитер, петък на Венера,
и събота на Сатурн. Цялата ни седмица е една тиха молитва към седемте планети, която света повтаря от хилядолетия, без да помни, че се моли. А сега едно красиво пътуване в античната литература. Макроби, философ от късния римски период, го описва в своя коментар върху съня на Сципион. Преди раждането, казва той, душата живее горе над сферите, в чистата вечност. И когато й дойде времето да се въплати, тя тръгва надолу по стълбата. И на всяка сфера получава дар, способност необходима за живота на Земята. От Сатурн душата получава разсъждението и съзерцанието, онова, което гърците наричат логистикон. Силата да мислиш, да вижда структури и закон. От Юпитер действената сила, практикон, способността да приложиш разума в дела. От Марс пламенния устрем, thumikon, смелостта, жарта, силата да се биеш. От Слънцето сетивността и въображението, аистикон кай фантастикон, самата светлина на съзнанието, в която душата за пръв път предусеща какво може да стане. От Венера движението и на желанието, епithumikon, привличането, любовта, копнежа. От Меркурий силата на речта и тълкованието, ременеутикон, дарбата да назоваваш и да разбираш. И накрая на последното стъпало от Луната, душата получава футикон, силата, която кара телата да растат. А заедно с нея и цената на растежа, тленността, всичко, което расте, ще озрее, ще западне и ще умре. Луната връчва на душата тялото и с тялото смъртта. Макроби описва този последен праг с образ, който не се забравя. Той цитира Платоновия Федон: душата, привлечена към тялото, казва той, залита както от скорошно опиянение. Въплъщението в материалния свят е опиянение. Слизайки в материята, душата губи яснотата си и забравя откъде идва. Целият земен живот, ще кажат по-късно платониците, е едно бавно изтрезняване. А след смъртта душата се изкачва обратно по същата стълба и на всяка сфера връща по нещо на планетите. На Марс остава гнева, на Венера невъздържаното желание, на Сатурн студената пресметливост. Пороците остават по сферите, от които са дошли. Душата отнася само едно – опита, извървяното – мъдростта. Спрете и осъзнайте какво описва тази картина. Планетите не са външни сили, които ви блъскат отвън. Те са съставките на самата ви душа. Вашия разум е Сатурнов. Волята ви е Юпитерова. Гнева ви е Марсов. Любовта Венерина. Речта Меркуриева. Хороскопът не показва какво ви се случва. Той показва от какво сте направени. Философите на късната античност дават на това слизане име. Плотин, египтянина, преподавал в Рим през 3 век, чието Енеади са пропити с астрологични понятия, го нарича еманация или изтичане. В основата на всичко, казва той, стои същото, чисто, просто, отвъд битие и мисъл, като слънце, което не може да не свети. От него проистича светлината. Първата й вълна е умът, втората душата, третата природата и накрая материята, там където светлината отслабва до толкова, че се превръща в мрак. Колкото по-далеч от извора, толкова по-конкретно, по-раздробено, по-индивидуално става всичко. Планетите в тази картина стоят високо, близо до същото, много по-близо от нас хората. Затова една планета никога не значи само едно нещо. Венера е любовта, но и изкуството, мира, накетите, пролета, младата жена, сладкия вкус. Планетата е твърде висше същество, за да се побере в едно единствено значение. Тя е сноп светлина, който още не е разделен или пречупен. Но светлината не спира в планетите, тя продължава надолу към Земята. И ето въпроса, който води направо към една от най-загадъчните техники на астрологията. Къде отива светлината на планетите, когато стигне земния свят? Ямблих, сириецът, ученик на Порфирий, дава указание в трактата си за мистериите. Той описва иерархия от духове, подредени по числата на астрологията. 360, по един за всеки градус. 36, колкото са деканите. 12, като знаците. 7 за планетите. И една иерархия повече. Иерархия от 21. 21. Кое астрологично понятие е това? Направете сметката.
7 планети комбинирани по двойки без повторение дават точно 21 двойки. А коя техника на астрологията се строи почти винаги върху двойка планети? Жребиите. Думата за жребии е клерос. Означава точно това. Жребий, дял. Още при Омир войниците пускат белязани парчета в шлем, разклащат го и чието парче изхвърчи, той поема опасната мисия. Глаголът за това е екбалон. Изхвърлям навън. Със същия глагол астролозите описват изчисляването на жребиите, защото почти всички те се хвърлят от асцендент. Преданието казва, че знанието за тях идва от самия Хермес Трисмегист, от книгата му Панаретост или Всепроникваща добродетел, чието учение Павел Александрийски предава в 23-та книга на своето ръководство. 7 жребия по един от всяка планета. Жребият на съдбата, Тухе, конкретизира луната, тялото, благата, онова, което ще ви се пада. Жребият на духа, Даймон, конкретизира слънцето, волята, изборите, онова, което правите. Ерос, жребият на Венера, се свързва с любовта и копнежа. Ананке, необходимостта, жребият на Меркурий, свързваме с неизбежното и принудите. Андрея, смелостта на Марс. Нике, победата на Юпитер. И Немесис, възмездието, жребият на Сатурн. Там, където всеки си плаща сметката. Погледнете сега формулата на най-важния от тези жребии. Жребия на съдбата. При дневно раждане взимаме дъгата от Слънцето до Луната и я проектираме от асцендент. При нощно раждане обратното. Тоест, както Слънцето се отнася към Луната, така асцендента се отнася към жребия. Затова древните го наричат лунен асцендент. Но чуйте какво всъщност прави тази формула. Тя взема светлината на двете светила и я пречупва през градуса на асцендента, през точката на тялото, на раждането на материята. Жребият е буквално еманация, планетна светлина, достигнала последното стъпало и станала конкретна човешка съдба. Плотин описва механизъм, за който Хермес е дал формули векове по-рано. И една тайна за финал на този мост. Ветий Валенс, най-практичният астролог на античността, съхранява в своята антология точния цитат от книгата на фараона Нешепсо за изчисляването на жребия и въздъхва. Текстът е двусмислен, може да се чете по два начина, а фараонът, казва Валенс, обвива в голяма тайна неговото движение напред и назад. 2000 години по-късно астролозите още спорят по това изречение. Има врати, които древните нарочно са оставили полуотворени. Плотин нарича слизането на светлината еманация. Астрологът я нарича жребий. Една дума обяснява, друга дума изчислява. Обаче описват едно и също нещо. Душата слезе по стълбата, залитна на прага на луната и се роди в опиянение. И от този миг нейният живот тече в две координати. Същите две, върху които стои цялата физика – пространство и време. Само че тук, на последния мост това видео, ще откриете, че астрологията разбира тези две думи по-дълбоко, отколкото сме свикнали. Започваме от Аристотел. Физика, книга 4. Що е място, пита той. Топос. И отговаря. Мястото е граница на обгръщащото тяло. Мястото на виното е вътрешната повърхност на амфората. Мястото не е празна координата, то е онова, което те обгръща и удържа. А що е време? Хронос. Дефиницията му е една от най-цитираните в цялата история на мисълта. Времето е бройката на движението според по-предното и по-следващото. Времето не съществува само за себе си. То се брои. Брои се по промяната между един начален и един краен момент. Защото, забележете, ние никога не измерваме самото време. Часовникът не улавя времето. Той брои завъртания на стрелките. Земята не усеща времето. Тя описва кръг около Слънцето. Ние мерим промяната и я наричаме време. Платон вече ни го беше казал. Времето е движещото се подобие на вечността. А самото сега неуловимо. Миналото вече го няма, бъдещето още не е дошло. Съществува само тънкия ръб на настоящето, върху който тече целия живот. Философията ще дъвче тези два въпроса още 2000 летия. Декарт ще сведе пространството до протяжност, рес екстенса. Нютон ще го обяви за абсолютна сцена, съществуваща независимо от нещата.
Врагът на Нютон, Лайбниц, ще му възрази. Пространството не е сцена, а мрежа от отношения между нещата. По-късно Кант ще премести и двете вътре в нас и ще каже, че пространството и времето са форми, през които съзнанието изобщо може да възприема света. А Хайдегер ще каже най-радикалното. Времето не е нещо, което имаме. Времето е нещо, което сме. А сега отворете един хороскоп и ще откриете, че той отдавна отговорил на този спор по свой си начин. Какво са 12-те дома? Гръцката дума е топой, места. Но местата в хороскопа не са географски. Четвърти дом е мястото за родителите. Седмия е мястото за съпруга. Петия за децата. Десетия за делото на живота. Шестия за болестите. 11 за приятелите. 12 за скритите врагове. Помислете как всъщност преживявате пространството в собствения си живот. То не е съставено от координати, съставено от значими места. Например, любимия ми морски град, кабинета по химия, който сте мразили, улицата, на която сте паднали и сте счупили крак, дома, в който сте отгледали децата си. Местата на живота се определят от смисъла им за вас, отношението им към вас, важността им за вас, а не от ширината и дължината. Точно това е и пространството на хороскопа. Излиза, че Лайбниц е бил прав. Пространството е мрежа от отношения. Астрологията го знае повече от 2000 години. А времето? То живее в знаците. Спомнете си самата дума за знак – зоидион. Коренът ти е думата зое – живот, а наставката значи едновременно място за нещо и образ на нещо. Един късен елинистичен автор го казва направо. Знаците се наричат зодии, защото представляват пътя на живота за всички хора. Пътят. И по този път времето тече по 3 различни начина, според 3 вида модалност на знаците. Първата група знаци древните наричат тропикори, подвижни. Овен, рак, везни, козирог. Знаците на началото, на поврата, на мига, в който сезона се сменя, нещо тръгва или обръща посока. Солидните знаци Телец, Лъв, Скорпион, Водолей са знаци на търпението и стабилността, на това, което продължава. Те са в разгара на сезона. А двутелесните Близнаци, Дева, Стрелец, Риби са знаците на прехода, в които едното вече свършва, а другото още не е започнало. Начало, продължение, преход. Това са 3 темпоралности на живота. 3 начина, по които промяната се случва. И сега сглобете формулата. Физиката описва движението с закона скоростта е равна на пътя върху времето. Или път за време. Астрологията има своя версия на същата тази формула. Промяната в живота е равна на домовете върху знаците. Местата на живота изживени през темпоралността на времето. А предсказателните техники са движението по тази формула. Профекциите от латинското профектио, тръгване на път. Всяка година живота ви прекрачва в следващия знак и посещава нова тема. Транзитите – реалните планети, минаващи през местата във вашата карта. Дирекциите, времевите управители, слънчевите завръщания. Съвременниците наричат всичко това символични техники. В тях обаче няма нищо символично. Те следят реално движение. Движението на един живот по неговия собствен път с неговото собствено време и темпо. И го превеждат в дати. Но с какво право астрологията изобщо предсказва? Тук стигаме до последната дума на този мост и тя е най-тежката. Съдбата. Гърците не са имали една дума за съдбата, имали са 4. И 4 заедно образуват архитектура, по-фина от всичко, което модерният фатализъм може да си представи. Първата е таксис, върховния ред, за който вече говорихме. Законите на природата, посоката на времето, самото възникване и загиване. Той не се занимава с вас лично. Той е рамката. Втората дума е еймармене. Думата идва от глагола меромай. Получавам своя дял, това, което ми е отредено. Това е съдбата като посев, съвкупността от семената на всички събития в всички възможни сюжетни линии в един живот. И чуйте сега, агентите, които реализират тези семена са 7 планети. Затова астрологията може да гледа напред, защото проследява движението на планетите като сеячи на съдбата. Всяка предсказателна техника е нишка от еймармене, уловена и разчетена. Третата такава думичка е ананке, необходимостта. Силата, която кара посятото да поникне, да расте и да озрее. Тази сила е неумолима, но не е зла.
Тя е законът, без който нищо няма да може да бъде завършено. Каквото посееш, това ще пожънеш. Това е Ананке, изразена с изразните средства на земеделеца. И си спомнете, на петия мост срещнахме жребия на необходимостта, хвърлен от Меркурий. Всяка от тези сили има своето място в картата в крайна сметка. Последната думичка за съдба е проноя, провидението. Това е предвидливата грижа, която насочва цялото към доброто. Единствената сила, способна да разхлаби хватката на Еймармене и Ананки. И в хороскопа тя има точен представител – жребият на съдбата, жребият на луната, господарката на подлунното. Единственият фактор, който може да обърне значенията на всички останали и да наклони звездите на цял един живот към добро или към зло. Ето защо древните го наричат върховното място. Как работят четирите сили заедно? Отговорът е записан в пета книга на антологията на Валенс, в един от най-необикновените текстове на античността. Еймармене, пише Валенс, е постановила за всеки човек неизменна реализация на събитията, като го е заобиколила със стена от добри и лоши възможности. А за да се осъществи посятото, тя има две помощнички. Две самопородени богини – Елпис, надеждата, и Тухе, късметът. Двете гарантират, че отреденото ще се случи по необходимост, но с онези вариации, присъщи на материалния свят, поради които няма две еднакви съдби на Земята. И двете богини имат домове в хороскопа. Елпис живее в 11-тия дом, този на надеждите, и в 12-тия дом, този на страховете. Защото надеждата и страха са двете лица на очакването. Тухе живее в 5-тия дом, щастливата случайност, и в 6-тия, нещастната случайност. И после Валенс написва редовете, заради които си струва човек да учи старогръцки. Онези, които се занимават с предознаването на бъдещето и с истината, казва той, придобиват душа свободна и неподвластна. Те не треперят през съдбата и не се вкопчват сляпо в надеждата. Не се боят от смъртта, живеят без смут, обучили душата си да бъде уверена, да не ликува прекомерно при доброто и да не се сломява при злото, доволни от това, което е. Като актьори на сцена, които получават маските си от съдбата и играят ролите си достойно. Днес цар, утре скитник, в други ден селяни. А който откаже да играе ролята си, казва Валенс, пак ще изиграе, само че зле. И после идва изразът, който бих издълбал на вратата на всяка астрологична школа. Такива хора са познати като войни на съдбата. Войни на съдбата. Не роби, не бегълци. Хора, които познават заповедите на небето и точно заради това са свободни. Ето за какво им е било на древните предсказанието. Не за да отменят съдбата, нито за да се преструват, че зло не съществува, а да превърне човека от неин пленник в неин съратник. И сега, както обещах, чуйте отново Анаксимандър. Същото изречение, което чухте на третия мост, но вече знаете какво е Таксис, какво е Еймармене, какво е Ананке. Слушайте. По силата на правдата, всички неща се връщат към това, от което са възникнали, защото поради своята нечестивост следва да дадат удовлетворение и изкупление, всяко по реда на времето. Всяко по реда на времето. Най-старият философски текст на Европа е изречение за съдбата, времето и възмездието. Астрологията никога не е твърдяла друго. Философите питат 2000 летия и половина, що е време и що е пространство. Хороскопът отговаря и на двете. 12 места, 3 темпоралности, 7 сеячи и една възможност да станеш воин на съдбата. Нека обобщим всичко на един дъх. Платон описа сътворението на света и в самата душа на космоса се оказват вписани небесният екватор и зодиакът. Астрономията се оказа анатомия на световната душа. Хороскопът на света показва как знаците осиновяват планетите и в достоинствата си се оказва скрит ойкеосис, най-висшата цел на стоическата етика. Аристотел описва възникването и загиването, и закона на тленния свят се оказа изписан на небето с фазите на луната и в нашите тела с темперамент. Емпедокъл обяснява виждането като среща на две светлини, а аспектите се оказват точно това – погледи, които извайват. Плотин описва еманациите на светлината от същото надолу и жребиите са последното изтъпало. Светлината на планетите става лична светлина именно чрез жребиите. А на въпроса на философите, що е пространство и време, хороскопът отговаря с местата на живота и с трите темпоралности на знаците.
И добавя архитектурата на съдбата, в която човек може да бъде войн, а не пленник. 6 пъти задавахме философски въпроси. 6 пъти астрологията се оказа не илюстрация към отговора, а самият отговор, изречен по-рано и на друг език. Затова се връщам към изречението, с което започнахме. Елинистичната астрология не е приложна философия. Тя не е суеверие с гръцка позлата. Тя дори не е синтез. Тя носи своя собствена, оригинална метафизика, цялостен възглед за битието, който може да бъде изразен чрез думите на Платон, на Аристотел, на стоиците, но не се изчерпва само с тях. Робърт Шмидт е човек, който посвещава живота си на превода на листични текстове. Той формулира точно това. В основата на тази наука лежи единен метафизичен възглед, който тепърва предстои да изведем в най-чистата му форма. Днес вие видяхте защо Робърт Шмидт е прав. Небето е текст, който 2000 години чака да бъде прочетен отново в оригинал. Фирмикус ни остави ключа в едно изречение. Творецът е направил човека по образ на Вселената, за да създаде живо същество като божествено подражание. Малка Вселена, която носи в себе си голямата. Една метафизика, два езика. Единия говори с понятия, другия с планети. Който владее и двата, чете небето без превод. Ако това видео е отговорило на нещо във вас, напишете ми в коментарите кой от 6 моста ви разтърси най-силно. Аз чета всичко и на най-интересните въпроси ще развия допълнителни теми, дори нови видеа. Абонирайте се за канала, за да не изпуснете продължението, защото това е само една от крачките по пътя към разкриването на тайните на астрологията. А ако искате да се научите да четете небето в оригинал, с изворите, с методите и с цялата дълбочина, която видяхте днес, вратите на храма на Урания са отворени за вас. Аз се казвам Стоян Канатов и това беше астрологията през очите на философите. Благодаря ви, че останахте с мен до края. И следващия път, когато излезете навън в ясна нощ и вдигнете глава, спомнете си. Не гледате точки светлина. Четете изречение започнато при самото сътворение. И то още не е завършено.